кухнята на баба. И за тия ще не ме знаят. Аз съм Анастасия и отлучих да правим един десерт. А той отлучих десертът да бъде десерт от тиква. Затова ни се потребна една тиква и една даска. Сега даската да бъде по-твърста от тиквата, значи по-твърста от тиквата и една тиква. Не потребим исто така един твърст нож, за който можем да сечем тиквата и другите продукти, които ми трябват в овој десерт за тиква. Почнем да сечем тиквата. Това беше успешен потък. За въпроси нещо много важно. Един маличен сбор. Баба! Баба, гледай се! Како ще гледате, магичният сбор успя и тиквата сега е разсечена и няма къде да бегам. Това не трябва и затова оформям карта. И пред да ги излипиме тиквите и ги отстрануваме сенките на тиквата, които може да се користят за разсад, може и да се изпече тиквата да се грицка. Затова аз ги отстраням, ги вземам един тайнер. Главъки ги отстраням с сенки. Овој десерт глади после добро спортување, т.е. дека денеска бев на тренинг. Тренирам обика, но сега тоа не е толку важно. Важно е да ги отстраниме добро сите семки од тиквата. Гледате, јас многу спорам овде, како да кажам, и повторно мојот магичен збор. Бабо! Помош! Така што гледате, магичниот збор помогна, а и сега кои прстите остана здрави и недопрени. И затоа сега ќе почнам да разчистувам. Сенките, исто така, ги одвоихме од тиквите и како што напомнав, да ги употребиме или за разсад, или за грицкање. Затоа ќе ги оставам на страна. И ќе почнам со сечење на тиквите. Да ги сечем на коцки. Затоа во вакви случаи ви треба добра кондиција и цврсти мускули. Тоа го препорачувам и секако препорачувам со спортува. Зашто? Спортът е необходен, а и за здравието, а и во случаи на вакви опасни тикви и некои други работи.
спортът ще се употребява тимски дух и тук трябва да се употребява тимски дух и затова аз го употребявам магичния сбор. И затова да повиквам Баба! Вършихме с сечкането на тиквата, а сега да обясням нещо и за магичните сбори. Или се употребяват кога ви трябва помощ и кога и да карастаме. Нормално. И сега да се вратим на тиквата, коя е приготовена, т.е. десертът от тиква. Потом хубаво тя разпоредиме, го взимаме олизот и го разпоредуваме из цялото тавче. Потом го взимаме шейкерът. Го ставаме целият шейкер. И отгоре го посипуваме овоци от десерт с млеко. Бързината на подготвянето на овия десерт зависи от това колко често ги употребите магични сбори. В моят случай, това е магичен сбор Баба, който ми помня да стигнем до овда. И сега вака подготвения десерт и го оставяме да се пече. Сега ние да се отмориме от подготовката на овој тежък десерт и от спортът. За днеска десертът е готов, сега да го изведем на древна, да видим как е изпаднал. И днешният десерт ще изгледа феноменално. И се надявам дека ќе биде много вкусно. Како што пояснавме, во спортот е потребна секоја тимска работа, а во готвењето се потребни магичните зборови. Во нашиот случај тоа е Бабо! Тоа се гледаме наредниот пат. Ти се развалиш ли? Много късно. Ама думаш да отговаря. Хайде, видите да ми така. И сега ки си легнеме? Не, може да може. Тика, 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 поставате. Чекай да ти дува. Папа редята мър. Дуе.
Оба!